Музиката е тази, която ни прави щастливи. Именно за това темата остава същата. Следващата ни гостенка се казва Джорджия. Днес ще я попитаме и един въпрос. Има ли нещо повече в устните й? Любов не е това, нарича се война, разделата е изхода. Животът е пред мен, а всеки Божи ден събуждам се изгубена. Откакто се помня, си казвам така, от утре ще се променя. Ти няма да властваш вече над мен, щастлив бъди, не ме вини. Джорджия със сигурност ще провокира доста реакции с новото си видео "Не ми е съдба", в което залага на нестандартни визии. Актуалното парче на красивата пловдивчанка е по музика на Мазе и аранжимент на Димитър Колев. Текстът е дело на самата певица, която признава, че разказаната история е автобиографична и отразява доста аспекти от нейния живот. Тъй като парчето има поп звучене, Джорджия решила да експериментира и с нестандартно видео. За реализацията му тя работи с фотографа Ивомир Пешев и Станислав Савов. Атрактивните визии, които съчетават готик и етноелементи, са по идея на самата изпълнителка. В част от кадрите тя позира само по брокат. Гримът пък е дело на Аделина Цанева, а костюмите на Анна Илиева. Освен Джорджия, във видеото участват още 3 красиви дами. 2 от тях, Надежда Ламбрева и Теди Цветанова, са професионални модели. Особено атрактивно е присъствието и на плейнмейката Генитяна Халити. Привет! Обичам, когато има какво ново да ни се похвалят хората и да ни представят. Още повече, че твоето парче е коренно различно, доста арт, съвсем различна визия и стил. Така че да започнем от самата песен. Благодаря ти много за поканата. Надявам се наистина да е била различна песента и самото представяне. Това ми е била целта. Така че ако се е получило, аз пред мен се е получило, съм много щастлива от този факт. Добре, защо реши да не е поп-фолк? Всичко поп-фолк си, ако хората нощно време си пускат заведенията поп-фолк, опонясват се и се веселят, ти сега експериментираш. Да. Сега ще ти кажа нещо много честно. По принцип, така малко поп-фолка не е моят стил. Харесвам сръбско, гръцко, обаче типичният нашия поп-фолк малко гледам така да бягам от него и се опитам да направя по-разчупени, по-различни неща. Музиката вече е толкова главоломно превъртя обороти и толкова бързо се развива, че за мене, след като човек се занимава с това нещо, то си е бизнес, ти трябва да си силен на деня. Какво ще рече това? Примерно преди години слушаше брутална чалгия, да се изразя така, се правиха само такива ритми. Сега в момента вече всичко е много по-модерно, битовете са изцяло хип-хоп, поп. И затова мисля, че едното е свързано с другото. За да се забавляваш, ти трябва да си на вълната, която в момента и да вадиш пари пък за нови продукции, пак трябва да си на тази вълна. След време може пак да се върне отново поп-фолк. Не знам. Но на този етап вече всичките взеха да правят така доста различни неща. И не знам, аз мисля, че съм в правилната насока за в момента. Ще видим по-нататък какво ще се случи. Определяш песента и по-точно клипа като така екстравагантен, предизвикателен. Защо? Да, аз си го определям за самата себе си като новаторски. И сега, какво бях чела някъде, че това било техно чало. Аз такова вече определение за стил. Честно не бях... Даже във фантазията така не ми се е образувало нещо такова. Но явно, не знам, всеки го разбира по различен начин. Парчето е някаква такава една по-моя смела крачка. Но като цяло не съм доволна от това, че винаги може да има нещо, което да е по-градивно. Исках наистина да има градация в самата песен. Тоест да не е толкова равномерно като ритъм и като изпяване. Обаче пък, не знам, просто така се получи. Сега надявам се вече следващия ми проект, който ще направя, да бъде
по-различна. И вече да покажа наистина така гласови данни, защото в един такъв момент се получава, че когато правиш само леки песни, не можеш да се докажеш. Дори да се открояваш с нещо, то е някакво мяу-мяу и до там. Аз много държа така да има пауър, да има хъс, да покажеш какво можеш, ако можеш. Представи си една супер такава песен, сложна, изпязана, такова и не носи никакъв купон, заряд за купон. Хората искат да се веселят и гледат комерциалното, а не толкова кой как го е изпял. Знаеш ли, в момента нещата според мен са така. Ние като изпълнители трябва да правим наистина нови, различни неща и хората да се водят по това какво ние правим, а не да се зацикля само в една рамка, да правиш само тандраляка и следващия момент просто няма нищо различно. Така че ние сме артисти, изпълнители. Значи първо, че трябва едно яко здраво парче да им представиш. Второ, че трябва така да изразиш себе си, че ти наистина да бъдеш достоен за уважение. Вече дали ще си оценен едно на ръка. Но просто да бъдеш различен от масата. Не трябва всички да сме като нощни шкафчета. Поне аз така се стрема да бъда за себе си. Такава съм и в личен план. Не знам дали ще има резултат, но така е. Така си различни в личен план. Различна съм от гледна точка на характер. Сега си признавам, така властна съм, зодия водолей съм. Не обичам да доминирам, да тропам на масата, обаче когато съм права, значи край. Аз съм си права и си устоявам на моето. И така, затова казах, че съм различна. Не съм от типажите жени, които се съгласяват, защото трябва да се съгласи. Бих се съгласила и бих направила компромис, ако наистина е така. И съм много, много директна съм и много крайна. Така съм и в музиката. Ето, те са ми явно взаимно свързани. Вече след това, което направих, повече компромис няма да направя. Защото в началото пуснахме едно парче, което за мен е някаква еднодневка измежду всичко останало. И то не остава нито запомнящо се, нито дава някакъв почерк на мен самата като изпълнител. То не остава във времето. И затова съм решила, че искам да направя нещо, което поне да се запази. Няма да е както едно време, когато всички започваха и песните им до ден днешен се слушат, защото вече има така доста голяма продуктивност на песни. През ден, през два излизат какви ли не чудеса. Така че не знам, ако нещо може да се запази и да се оцени, то това за мен ще бъде най-голямото щастие, защото реално ние го правим всички изпълнители заради хората. Иначе ще си ги слушаме вкъщи песните в хола и няма толкова да влагаме от сърцето си нещо такова. Понеже така откровен човек, отговаряш на всякакви въпроси, през цялото време ти гледам секси устните. Не мога сега да не попитам, всички се вълнуват. Да. Твои ли са или си ги подобрила? Даже нищо не съм си подобрявала. Много пъти, между другото, сега ти признаем, бях ходила на лекар, той ме върна, каза да отида първо на психиатър. Какво да правиш, лекара? Да си ги оголемявам, но това беше преди, не от сега. Така, като са ме питали, къде си, прави устните, и аз давам телефона на баща ми и много пъти той ми се сърди, защото ми казва, добре, защо така си правиш майтап? Викам, добре, да сега какво да направят? Постоянно като ме питат, няма как, вече си правя майтап с това нещо. Единствената корекция, която имам, ето пак ще ти кажа, това е на бюста. За устните не смятам нищо да правя там. Абсурдно. Моля да имаш хубави секси устни, те сигурно хората не ти вярват, че са ти естествени. Идват ми в повече, така че там няма да пипам нищо. Не искам нищо да пипам, само може да си сменям цвета на косата, някакви хакнати парчески, стайлинг, обаче вече за външност няма смисъл. Искам да си бъда такава, каквато съм.